край Мътница няма да има инсталация за преработка на отпадъци. Инвеститорите ще търсят друга площадка, вероятно отново в региона. Това обявиха представителите на фирмата пред контролни институции, общински съветници и жители на кварталите Мътница и Макак. Срещата имаше за цел да изясни технологията за преработка на опасни отпадъци, нефтопродукти и автомобилни гуми. Тук няма изобщо никакъв такъв процес на изгаряне. Единственото нещо, което изгаря, е дизел в горелката. Имаме индиректно загряване. Всичко ще бъде изцяло прозрачно и аз не виждам някакво притеснение от гледна точка на това, че има емисии във въздуха. Обясненията, които консултантът даде, далеч не удовлетвориха участниците в срещата. Оказа се, че дори за експертите на екоинспекцията има твърде много неясноти. Говори се първоначално за нещо за третиране на отпадъка. По този начин след това се включват и третирането на гуми. Не е ясно сега и от обяснението, което казахте, гумите ще идват цели или предварително ще бъдат третирани. Некоректно представена информация видяха и жителите на кварталите Мътница и Макак, до чието домове инвеститорите искат да топят отпадъци. Например, има ли намерение да ползват вода от ВИК мрежата, а Мътница ползва собствен временен сондаж. След това казвате, че ще заустват в канализационната система на Шумен. Мътница не е свързана с канализационна система. След като получиха информация, която оказа се няма ли, инвеститорите заявиха, че ще търсят друга площадка за инсталацията си. Ще изберем някой друг, за която няма да има промишлената зона, да. А иначе технологията била съвсем нова и такава инсталация не можела да се види никъде в страната.